Здравейте! Вие гледате Българска душа. Аз съм Гергана Шилдарова. Ето какво ще видите днес в предаването. Имала мама хубава Яна, имала мама хубава Яна, имала мама хубава Яна. Моме Петрано хубава. Фолклорна група към Народно читалище Светлина, 1927 година, село Лисец. Обичай джамалуване. В следващия един час ще ви покажа още едно кътче от България, в което хората грижливо пазят българското богатство, а именно фолклорът ни. Но нека този път те сами се представят. Драги зрители на телевизия Алфа, аз съм читалищния секретар Светлана Гергинова и за нас е чест, че ще бъдем един час заедно, за да ви забавляваме с нашето изкуство. Ние от читалище Светлина, 1927 година, село Лисец, община Ловеч. Позволете да ви се представим. От пиле мляко ми него
Село Лисец има изключително богата история. Възникнало е в началото на 12 век. Местено е 3 пъти и е оцеляло поради героичния и борбен дух на древните жители. Името на селото произлиза от Лисчанина Лишо, който е бил управител на най-големия турски чифлик в района. Името на най-легендарната местност Врани кладенец идва от легендата за потъналата в мочурищата й цяла сватба с враните си коне. Нека се знае, че в региона селото последно е паднало под турско заедно с Ловешката крепост. А по време на фашистския режим е наричано Червен Лисец. Харесва се или не на всички, и до днес отдаваме почет на бележити дати пред паметта на десетки герои от Лисец, загинали в освободителните войни за България. Освен героичен, народът на Лисец е бил винаги и буден. И до днес се радваме на богат автентичен фолклор и традиции. Десетки са и имената на учените от национално значение, между които е академик Стойчо Панчев и най-младия ни професор Борислав Белев. Освен работливи, потомците и днешните жители на селото са и пословично талантливи. Тук всеки трети човек е музикално надарен, а всеки втори младеж играе професионално народни танци. Затова е много дълъг списъкът на младите саморейци към Народно читалище Светлина 1927 година, донесли поне 100 грамоти, медали и отличия от национални, регионални, фолклорни събори и фестивали през годините. А броя на саморейците към читалището е по-голям от броя на днешните жители на селото. Снощи видох, мамо, млада гана, мамо, хубавица. Снощи видох, мамо, млада гана, мамо, хубавица. Ганчице легано, пиле рано, мамо, най-любаво. Ганчице легано, пиле рано, мамо, най-любаво. Очите й, мамо, черешови, снагата й, мамо, тополова. Очите й, мамо, черешови, снагата й, мамо, тополова. Ганчице легано, пиле рано, мамо, най-любаво. Ганчице легано, пиле рано, мамо, най-любаво. Искам, мила мамо, да си вземам млада гана, лична хубавица. Искам, мила мамо, да си вземам млада гана, лична хубавица. Ганчице легано, пиле рано, мамо, най-любаво. Ганчице легано, пиле рано, мамо, най-любаво. Каква дейност се развива по читалищния покрив? По читалищния покрив се развива все по-разнообразна дейност. Акцента в нашата дейност по традиция е фолклора, особено танците. Ние сме, може би, единственото село в региона на община Ловеч, което има автентични танци, които се представят на всеки събор в Копривщица и е толкова приятно да видиш как публиката пристига от всички краища, за да види нашите танци. Нямаме изява, особено на събора в Копривщица и където и да сме ходили, без да сме се върнали без грамота, отличие, медали и така нататък. Пеем, но така има известен спад в пеенето, защото напоследък аз забелязвам и по телевизията, че
Децата като че ли останаха малко назад в пеенето. Акцентува се може би на танци, на обичаи и виждам и по телевизията, не само при нас, че много малко деца пеят правилно. Опитват се, но пеят фалшиво. Може би всички ние заедно трябва да поработим за това, защото и при нас преди няколко години имаше много млади момичета, които пееха. Ние имаме музикално училище в град Ловеч. После те заминаха по големите градове и сега няма ново попълнение в тази насока. Забележителни са зимните обичаи, коледуването и джамалуването. Уважаемите зрители ще имат възможност да видят нашия джамал. И в този ред на мисли, трудно ли е българина да запази у себе си фолклора и традициите си? Може и да не е лесно, в смисъл такъв, че не можем да разчитаме за това на държавата и на институциите, но пък можем да разчитаме на традициите, а традициите се правят от поколения. При нас както е, даже възрастните хора вече не участват, може би и не участват, защото те отстъпват на младите. При нас има доста млади хора. Просто, така да се каже, на фолклора, особено танца им е в кръвта и не можем да кажем, че е трудно. Ние затова сме българи, затова сме деятели в духовната сфера. Успяваме да събудим духа на хората, успяваме да ги радваме, успяваме да ги привличаме, колкото и да е трудно, и плодовете са на лице. Благодаря на младите хора на Лисец, защото те са сърцето на читалището, а читалището, всяко едно читалище е сърцето на селото. То ще тупчи с пулса на будните хора. Така е било, така е и така трябва да бъде. Mama na Stojan думаше, Стояне, синко, Стояне, не гледай, синко, Еленка кога на хоро играе. Не гледай, синко, Еленка кога на хоро играе. Най-гледай, синко, най-гледай, кога на нива отиде. Карали бързо, чака маре динаресно пове. Карали бързо, чака маре динаресно пове. Гледах я, мамо, гледах я, Еленка мома хубава. Караше бързо, чака маредеше наресно пове. Караше бързо, чака маредеше наресно пове. Искам я, мамо, искам я, Еленка мома хубава. Че ми елика, прелика и ми на сърце легнала. Че ми елика, прелика и ми на сърце легнала. – 21 и 30 октомври, град София.
Международен музикален фестивал и конкурс за млади цигулари професор Емил Камиларов. – 24 октомври, град Гоце Делчев, Балкански фестивал. 25 и 26 октомври, град Свищов, фестивал на старата градска песен. 25 и 27 октомври, град Хасково, международен конкурс за цигулари професор Недялка Симеонова в рамките на 38 музикални дни Недялка Симеонова. 25 и 27 октомври, град Велико Търново, Европейски младежки фестивал. 26 октомври, град Гурково, 14 фестивал с песните на Балчин юнак през вековете. Мъжка зимна носия. Тя включва черен кожен кълпак, бяла ленена ръчно пошита борка риза с широк ръкав. На кръста се завива червен пояс от вълнено такано платно. Задължителен елемент са черните потури от вълнен шаяк. На краката се обуват бели плетени вълнени калцуни или навуща. Носията представи Георги Петков. Женска невестина носия. Тя се състои от дълга бяла риза, от избелено памучно кенарено платно без бродерия с дълъг прав ръкав. В долния край ризата е ръчно наплетена с финна дантела от бял памучен конец. Единствената орнаментика около деколтето е специфично сгъстен набор на плата, наречен булки. Върху ризата се облича черен сукман от вълнен шаяк. Ръкавната извивка, деколтето, около кръста и полите на сукмана са обточени с 7-8 реда разноцветни гайтани. Гайтана представлява изплетени в тройна плитка, финно ръчно изпредени ленени нишки, отцветени в различни ярки цветове. Престилката е вълнена, орнаментирана с цветя, ръчно избродирани. Ако тя е обшита отстрани с кадифе или сатен и колкото повече са гайтаните на сукмана, това е било признак за знаменитост на рода на невестата. На главата се слага богат цветен венец. Тази носия ни представи Цветозара Ангелова. Женска моминска носия. Състои се от дълга бяла ленена ръчно пошита борка риза. Полата, или наричана в този регион такменик, е изработен от вълнено сбито такано сукно, орнаментирано с произволно втакани шарки в ярки цветове с преобладаващо зелено, синьо, оранжево и червено. Вълнената престилка е такана и орнаментирана по същия начин. Най-характерното и уникалното за този костюм е украсата на главата на девойката, на косичника или още наречен крило, чиято изработка е изключително трудна. В основата си представлява множество тънко изплетени в тройна плитка ленени гайтани, които са разделени на 3 ствола, спускащи се от главата на девойката по цялата й снага. Двата крайни ствола в горната си част до главата са обшити гъсто с разноцветни маниста. Орнаментите надолу са нашити с множество пендари. Средният ствол на крилото е с вплетени цветни и сърмени нишки и пампули. Трите ствола на крилото са свързани помежду си чрез мрежа от тънки гайтани по целия гръб на девойката. Най-отдолу се събират в едно и се разплитат гайтаните. Крилото е прикрепено към главата посредством разтегливо изплетена диадема. Около нея се обкичва главата с богат венец от цветя, а косата на девойката е вплетена в основата на крилото. Там се забождат бели или разноцветни пера, които придават ефирност на цялата украса. Носията представи Десислава Георгиева.
Следва да чуем песента Моме Петрано в изпълнение на Петър Кочев, а Младен Митков ще изпълни Динка в градинка седеше. Моме Петрано, хубава, хубава, още ги здава, болест да умори. Майка ти пушка да гръмне, баща ти болест да умори. Майка ти пушка да гръмне, баща ти. Дядь ти не даде на мене, ами та даде на други. Барин да беше далече, а той е момче, комшиче. Барин да беше далече, а той е момче, комшиче. По двори ходи, гледам те, искаш ще да слушам те. Нощите гледам, Петранке ти бела пита, месеше. Нощите гледам, Петранке ти бела пита, месеше. Ти бела пита, месеше та нощовите, скриптеха та нощовите, скриптеха та ми сърцето късаха, та нощовите, скриптеха та ми сърцето късаха. Обичаят джамал е един от най-характерните традиционни ритуали в ловешкото село Лисец. Провежда се вечерта срещу християнския празник Богоявление. В него участват само мъже.
Символизира приближаващия край на зимата и с много хумор и веселие напомня за приближаващата пролет. Особено атрактивен и забавен го правят персонажите, които изпълняват този обичай. Задължителни са семейство цигани с мечка, щъркел, поп, ловджия, българска булка и младоженец и тапанджия, който се смята за водач. Групата на джамалите се стреми да посети всяко домакинство. Шумотевицата и тъпана подсказват на стопаните кога наближава техния дом. Обичаят съхранява особената топлота, гостоприемственост и съпричастност на старите българи от село Лисец. Вижте! Помети на мечката, аз си ни цапа козинката. Да се търкуни. Аз колко праха малко, пая малко, бе! Търкуни са, Мецо! Търкуни са, кавалце! Оп, е така! Стани, Мече, стани! Стани, Меченце! Я тука те! Хайде, заповядайте! Ела, кака да те нацапа тука те циганин мечка за здрави мажи! Стой, Мецо! Нека на садър пайма, Мецо! Пуста да пъхапи се! Чакай, Мецо! Чакай! Чакай да намажим децата! Тука циганин мечка за здрави маца! Няма тука да напипни една чичко! Ма каки са убави като моя раш! Убави деца! А така! Яйде, Мецо! А сега! А така! Стой, Мецо! Стой! Стой! Малко пометала мечката се рака пората. Я фърли пълтото за хахотите! Бърз! Легни в камето! Ако ви скака е това? Гледай! А така! Търкуни се с камето, легни! Ай сега, да Мецо! Дай, хватай за Мартица! Легни си акълъце! А така! Дай! Покорите да търсят тинората в къщата си дошла! Па! Бахте да не преумораш, мечката инфаркт са получена! Малцима! 3 кила мръвка съм ми дал сутринта и зала ям, кака и те пада. Абе да се без... Я виж, диша ли, ма? Дишай ми по хода. Тали да... А утре хара вика, ако достори нещо, бе! Замъци! 17 ще имам от тая ялба циганка, нищо не става. Ама нищо няма от тебе, всичко от комшията, бе! Това не го този доктор. Докторе! Ела тука, докторе! Какво става тука? Хората ни спират да ма търсят за крави, за овце, добитък, много ви с мечка ма занимава. Докторе, главата да рязна, искаш ли така те? Лекувай мечката, Айде, защото айде ще я видим, айде ще я видим. Ама ти какъв ветеринарен, аз не трябва. Докторе, и снимавай кокави, защото режа. Аби си, къде си преговорил козината, бе? Примерим температурата. Ма какъв е това в гъза? Какво правиш ти, бе? Да си кажа, какъв си, бе? Тя отива на 50 градуса, бе. Ти мут ли си, бе? Ти виж, да си мечка 50 градуса. Чакай да, Ти си лупа. Какво се мериш там, бе? Ти знаеш де са слагат тези слушалка, бе? Чакай. Какво да чака? Не посиндира, бе, докторе, бе! Ти какъв доктор си, педагог ли си, какъв си, не те знам, бе, май не са от така, нищо не разбира. Къде го намери тоза, бе? А тя не диша. Ама къде не диша, бе? Ти лут ли си, деко, Тя мечка, тя умрела тази мечка, вакулира. Раско, нищо не става то! 17! Раско, вари проси, Раско, вари проси. Кази му от това салата. Я дай тук да кажем едно заклинание. Алата, така нещо да... Разпъва тук те, Раско до мен. А сега тук те да кажем заклинанието, белки им стани мечката, човек, мале! Какво же е правата, ялва циганка? Чака да го получа отгоре, да види става, какво ми дал. Аде са си. Ала съм, бала съм, гимиш, гимиш, пакала съм, череве сала съм, върш, върш. Ала съм, бала съм, гимиш, гимиш, пакала съм, череве сала съм, върш, върш. Стани, ма, стани, ма, стани, ма. Стани,
Попе! Аре, умрял да си попе, да нота ни виждам повече. Така не да гледам. Ой, ви гидим, каймак идим. Беш будава, чуварна вердим, катър вердим, белене. Белене, октар вердим, тосто парва. Ей, каквото парва, то Само кожен коп си, мама, не са, ти какъв поп си, мама, не са от тук. Той не става и от теб. Кажи, ти купили сол от ми да къде бе си там да посолим да... Чакай му се. Какво да чакам бе, човек са? Ай да колим, да ядем, да раним Рашко и циганцитата, ами да кази стопанката какво иска да отрези. Я кажи стопанката. Ти давай си пари да тази мечка, че ще режеш от нея. Ама ще изкараш пама. Да път на магистралата. Тай са Иска да отрежа, ява тук те, паничка те. Дядо му са и битка те. Пани му са и бе тук те. Не го пипай, не го пипай. Ами значи вися. Таткото туката, знаеш къде са намира. На мечка от петърта бял. Да, това само за паста. Оригинален оти бос. Мосой. Имам и тука мъджак там. Ох, за пачинка. Да ти рязни. Газактора, иска си малко бузи. Опашка имаме. Най-сладкото искам. Знаеш ти колко мечета е направила тази мечка от Странджа планина, ма майко. Бузи. Айде бузи. Айде бузи ще си. Ма майко, мечинко, ме каже да прижава, мамали. Се обади са един път по този засеян за какво те го подарих за 65-та рожден ден, къде там бърза помощ 112 нещо. Това не мога да те са, бе. Пратете един докторе. Ама да не оля. Ще дам всичко, циганката ще дам. Имаме една инжекция тук. 10 лева струва само, ама не гарантирам чапомок. Чакай. Да, видим, Да, естинка, не знам дали ще свърши. Слагай да не остане мечката, защото режа го. Докторе, Няма мечко. Готов. Мечо! Какъвто парлак пише гост! Да, бе, тук го. Чакай, имам тук една по-скъпа. Така имаш, бе. Имам една по-скъпа. Чевромецин 50 градуса. Ако дадеш от 69 тогава, иначе не. Дано и тая да свърши работа. Да видим. Какво ще направиш, доктор? Отко! Маймун! Кой искаш ти, цигани? Машко! Кога викаш ти цъка, бе? Дай тук те столчето! Дай тук те столчето! Я тук те чаунети с булката! Да пипна те! Малка да виж как играе, чака да виж. Я дай се, девчо, дай да видиш. Дай, как се девчо, Ето за здраве, нещо за пия. Булката целуне ръка, малко. Булка целувай тук. Я така, бро. Целувай на стопанина. Ама не го пипай, гледай, виж как го пипай. Стига толкова, ти са сега. Айде са, дечо, кот крали, да варим да се водим. Хайде, момчета, хайде! Събрали се три щурци, трима майстори сверци, избрали си чуденка сред поле на кръстопа, избрали си чуденка сред поле на кръстопа, а
си плюли на ръце и засвирили курце. Избрали си чуден кът сред поле на кръстопът, па си плюли на ръце и засвирили курце. Щом дочули цигоци, всички хукнали в пик, един тича като от съседи църволобо. Един тича като от съседи църволобо, други тича гологлав, трети тича без ръка. Един тича като от съседи църволобо, други тича гологлав, трети тича без ръка. Тъй се сбрали три села с росни китки на чела, хороводец патаран, води танеца в заспа. Хороводец патаран, води танеца в заспа, а свирците свирят хейт, а земята се моли. Хороводец патаран, води танеца в заспа, а свирците свирят хейт, а земята се моли. Това е финалът на Българска душа. Благодаря на Народно читалище Светлина 1927 година, село Лисец, за това, че станаха част от днешното предаване. Ако и вие искате да участвате, може да го направите, като се свържете с нас чрез координатите, изписани на вашия екран. Бъдете с нас и следващата събота. А до тогава не забравяйте, търсете българското, намирайте го и изживявайте го. Едва когато познаваме добре корените си, можем смело да обикаляме ширините на българското. Не видиш ли кладенчето, до спяване, до спяване.